Ботев Пловдив спечели само един от последните си 4 мача във всички турнири, но пък той беше срещу ЦСКА в полуфиналния реванш за купата. Као Видал, спира на гради, Као Видал, хватва дуа 1-1. Началото на 8-та минута е факт, 2 гола са факт, Лудогорец Ботев Пловдив 1-1. Брилянтна комбинация от зелените, която се оказва неразчетена от Хидиет Канкич, от бранителите пред него, и 14-ти гол за Квад Водуа от началото на сезона. Един от най-интересните финали, поне в първите 8 минути в цялата история на турнира за националната купа. Гледаме отново ситуацията, изкачането от дълбочина на Као Видал. Сега въпросът е в момента, в който той овладява топката, има ли потенциална засада на Квад Водуа.